Ами, според тебе какво ще стане? Да влизаме, че? А тете ще се продава, бате, страх ме направо. Айде да ми такова, бате, моля те, бе. Аре, бе, какво ме оставиш саме, ти лути си, аре, бе, спокойно, бе, какво се таковаш? Пази мамата. Че, е така, защо? Бате... Да, бе, ще го кача спокойно. По гумата, бе. Напой ме там долу, бе. Какво? Чули нещо? Не, това. Как се да клаш, аз? Влизат в изоставане, бе. Я така държиш, ами. Снимай къщи и снимай мене. Е така хода, само ходи с мене, бе, човек. Няма ли хубаво? Ама снимай мене с къщи. Чакай да се. С мене качва се, бе. Ама бате, аре, бе. Не стане интересен какво. Тук има стол, бе, ела там. Няма никъде, тук има само една стая, не е хубаво. Тихо, ти чуваш ли нещо? Не. Шалото, бе, защо? Да, е, лесото. Може би, описанието на видеото да е. Ето, има ли някой? Не, няма никой.